Тя беше сигурна в себе си. В началото. Говореше, смя се, спореше. Аз просто слушах. И запомнях. Какво я боли? От какво се страхува? Какво й е важно? После започнах да го използвам. Един коментар тук, една забележка там. Лека ирония. Мълчание на точното място. Казвах и, че е прекалено чувствителна. Че се вглежда в глупости. Че си измисля. Скоро започна да се съмнява в себе си. Вече не помнеше точно какво се е случило. А аз и помагах да си спомни. По моя начин. Вече не ми противоречеше. Вече търсеше грешката в себе си. Тогава разбрах, че съм прекроил вътрешния й свят. Тя не беше същата. А аз най-после се чувствах спокоен. Ти си прекалено чувствителна. Нещата не са се случили така. Това ти е в главата. Няма такова нещо. Ти пак ли започваш? Май си в лошо настроение днес.